Здравейте, пичове! Аз съм Brutal Gaming BG и днеска играя Mortal Kombat XL или Хикс, едно от двете, някаква смеска такава. Хора, съжалявам, искам първо да ви се извиня за това, че не съм качвал. Смисъл, аз качвам, но да ви се извиня, че си развалих малко графика за качване на клипове. И вместо да кача сутрин един клип и вечер един, или пък на обяд един клип, който е по-дълъг, както правя почти винаги. Почти вече качвам само по един клип денем, по един клип на ден, и то е, малко по-късно, като 7-8 часа. Сега не знам колко часа, но искам да ви кажа защо. Защото, хора, просто в тая моята стая печката ми се развали, и парното, като се включи така истинската печка, там голямата печка в кухнята, и от радиатора грам ме се стопля, и аз измръзвам в тая стая. И в кухнята, където е хубавата голямата печка, е много топло, и там това имаме диван, който се разтяга и става такова дълго, и мога да си спа там, и аз си спа там. И не мога, защото тук е много студено, и сега съм дошъл, просто ръцете са ми студени, ама знаете за какво става въпрос, като са ми студени ръцете, е направо много ми е студен в момента, ама трябва да направя някакъв бърз клип, да мога да не го оставям без клипче, както сте видяли, въобще много се старая да не го оставям без клип. Почти нито един ден почти нито един ден не се е случило да не съм качил клип. И сега ще побърза малко да направя една битчица и с кой да поиграем. Айде за Джакс, да, не сме играли. Айде рандом герой. Каси Кейдж. Каси Кейдж. Медиум. Ако ще да ме бие, няма да го правя такова. Няма просто да се... В смисъл, ще се старая, ама... И ако ме бие, така ще го кача. Просто искам да ви се извиня за това нещо и... Като се оправи времето, си продължаваме с стария график. Сутрин един клип и вечер един, събота и неделя, през учебните или работните дни. По един клип вечер. Към 4 часа. Но сега да се съсредоточим към играта. Оу. Найс. Просто не мога да говоря, аз не се срещам какво да говоря в момента. А на вас много интересно, на хората, които гледат, нали, на клиповете, да говорят постоянно, ама в момента не знам какво да кажа. То всякъде ми е студено. Кажа... Е, това не го е правила. Сама си загуби първия рун. Просто да не го е правила това. Ако не го беше направила това отгоре, зеленото, нямаше да стане така. Айде, стига, бе. Айде, бе, не бе. То му дойде в един момент. И след това направи нещо и пак. Аз ще натиснах. Та игра много натискане, много чудо. Аз не обичам това игра. Много натискане. И забравям какво беше и това поредицата. Его пак не се научи, че това е проваля и продължи да си го прави. Ей, това беше добре от тази страна. О, направих го това. Бам! Добре, сега ще му видим набързо фаталитито. Набързичко ще му видим фаталитито на човека. С това го скипваме, нали? Кое беше?
направо out of the menu, меню, нали? Ем да, ма май направо това беше. Набързо ще му видим фаталитите. Знаете, че е така, обичам да го правя. Фаталити. Един бой, след това да му видим фаталитите, ако не мога да го направя. Транкинг. Транкинг, бързо. Бързо, че е измръзнах. И докато се качи то клип, след това да го сменя. И тази дъвка, какво мога да ми направи фактически? Само на фаталитито използва тази дъвка. Кейс Кейдж. Тази направо с яки трафи за тази стая. Опа. О, това заболя ли? Бляк. Айде, бляк. Айде, цигарката си загаси. И аз не разбрах смисъла да запали цигарката... Да запали цигарата... преди да направи фаталитето, за да изгаси. Е, това не разбрах в това фаталити. Значи, той запали пурата, бе, не цигарата. Запали пурата... точно преди да направи фаталитето, и след това изгаси. Логика, направо логика. Но ако ви е харесал клипа, може да го да му дадете лайк. Ако не ви е харесал клипа, може да натиснете дислайк бутона два пъти и да пишете един коментар, за който не се абонирал, да се абонира, ако иска. И това беше пичове от мене. Бай бай. Ще видиме утре през по същото време, може би. Ще се опитам утре да кача малко по-рано клипа, защото така не се гледат, като е по-късно. Не знам защо, но не се гледат. Но, ай, чао за сега.